началото на следващата седмица започва работата на Млечната кухня в детски градини Ян Бибиян, Слънце и Глика, 8 март, Весели очички и Звънче. Детска млечна кухня Хасково започва работа от 18 май, понеделник. Раздаването на храната ще се осъществява при спазване на всички противоепидемични мерки. Директорите на детските заведения са длъжни да създадат организация за спазване на противоепидемичните мерки. Те трябва да следят за спазване на дистанция и добра хигиена, а персонала ще бъде с лични предпазни средства. Родителите ще могат да използват купоните, закупени преди извънредното положение. Важна информация за родителите е, че на 15 май в петък ще могат да презаверят купоните, които са закупили преди обявяването на извънредното положение. И също така в петък на 15 май ще могат да се закупят нови купони за седмицата от 18 до 22 май. Припомняме, че Млечна кухня в Хасково няма вече 2 месеца. Тя беше затворена с обявяването на извънредното положение заради COVID-19.